Здравейте! Една важна операция при поддръжката на тревен килим, това е торенето. Демек, трябва да нахраним тревата. Както всеки жив организъм се нуждае от храна, така и нашия прекрасен килим се нуждае. Това се извършва поне един път месечно, дори 2 пъти, а през вегетативния период даже всяка седмица, демек 4 пъти на месец. Операцията, която ще извършим торене с амониева селитра, се извършва последния начин. Най-лесният начин е, има машини, които се сипва в машината и с вървенето тя сипва равномерно навсякъде. Но аз като изпипан градинар съм се научил с ръка да правя всичко. Нещото става по начина, който ви показвам сега. Взимате в шепата и почвате равномерно да слагате навсякъде по малко. Където пропуснете, може да се върнете. Но най-важното е да не слагате много на едно место. След като наторите хубаво навсякъде, е най-важното да полеете с хубава струя. Обикновено имат маркучите пистолет, но аз ще ползвам пръста си без разтвач. Е важно да полеете навсякъде обилно много.